Здравейте хора! Вие сте в канала на IVG1 и днес ще играем Roblox с Brookhaven и ще ви покажа една нова къща. От много давна не съм качвала дълги видеа и заради това днес ще кача по-дълго видео. Тази къща всъщност е президентска резиденция и е доста голяма и хубавичка. Нека да я разгледаме. Ето я и Джесика. Така, горе-долу така представлява. Сега да видим отвътре как е. Така, ето я отвътре. Да започнем от тук. Има маса. Тук е кухнята. Има още една масичка. Дайте да видим нататък. Така, добре. Тук има диванче с камина. Добре. Хайде да видим спалните. Тук има една баня. Тук е спалнята. Така. Хайде да видим на горния етаж какво има. Тук има едно диванче. Добре. Тук. Така. Гледайте хубаво. Така. Дайте да отидем в другата стая. Тук всъщност пак е спалня, само че тя е по-голяма. Към нея има баня. Банята е с две мивки, с вана, с душ кабина. Ето я и тоалетната. Ето тук, вижте. Така. Всъщност, ето тук на този етаж има една стълба, ето я и нея. За да отворим ето това нещо, за да можем да видим какво има, трябва да натиснем ето това този черен бутон. Ето, отвори се. Ето, вижте. Голямо е пространството. И така. Хайде сега да видим задния двор. Ето така ще скоча за по-лесно. Така, ето го задния двор. Има си басейн. Има и хеликоптер. И е всъщност много хубаво направено. И така. Това е днешното видео, хора. Моля, абонирайте се за канала и дайте лайк. Чао!